Контраст получава Любо Генчев. Ето колко спаси за тези контри на Монтана. Генчев продължава да владее Любомир Генчев. Спряме, трябваше може би по-рано да потърси комбинация. Дава негови съотворенци в добра позиция. И... Светослав Дяков. Още една отлична намеса на Марк Клок. Отбора на Черноморе. На Черноморе, които нямаха време за такъв, след като инкасираха попадението. Лично влизане на Клок. Живко Петков с топката. Изстрел на Петков. Аут. Живко Петков, който се на срещата. Особено болезнено за отбора, който евентуално би го инкасирал. Тактическо нарушение на Марк Клок, за което ще получи жълт картон. Адамович умудрился мяч задержать, именно пришел уже на правый фланг. Вездесущий один Ненад. Быков здесь помогает, пытается Адамовичу. В общем, наши мяч теряют, и его подхватывает Мартин Бур. Райков, как всегда, на левом фланге активен. Здорово, корпус подставлен был нашим футболистом. Можно играть, не нужно болгарину там долго лежать на траве у Доджи. Ай, как здорово, пятка играет на парк. Чиста игра този път на Марк Клок. Един изключително амбициозен специалист е той. Венков. Марк Клок взаимодейства с Паланков. Добре задържа топката Паланков. Буравя веднага се открива. Няма да свали. Паланков. Марк Клок. Матия Куриор. Веднага тръгва на спринт през зоната на Пламен Крумов, се развива атаката на Черноморе. Варе отклонява към Буравя. Марк Клок, Венков е свободен, получава. Куриор. Клок. Тот на Монтанския, Танас Илиев. Продължава да владее Илиев, забави се, изпусне момента, в който да подаде. И логично загуби притежанието на топката. Ето това удобна възможност, ако варенци прелеят бързо от защита в атака, защото не се включи и тук, тъй като Генчев остана под топката. Малко в момента на станция, защото и Попов е извън игра. Минчев се завърна. Иванов. Мехди Борабия. Към Куриор. Ще Матия Куриор е в положение на засада. Правилно решение на съдийския щаб. Михаил Венков. Марк Клок. Създава футболиста на Монтана, се пребори с Артапия, Марк Клок. И сега участва при изграждането на атаката на Черно море. Билян Бижев. Добър рейд на Билян Бижев. Наказателното поле има. Кулибали взе високата топка. Христо Иванов, това мисля, че е един от основните претенденти за футболист на матча, когато отборът изостава в резултата с 0 на 1. Марчин Бурхарт. Клок. Буравя. Куриор. Отново Буравя и пак Куриор. На Черно море. Познато място за Живко Петков, който е израснал тук в Бургас. И на този стадион, в квартал, в началото на този. Сега обаче е възможност за Живко Петков на свой ред да се пребори за титулярно място, след като получава доверието на Никола Спасов. Физическа гледна точка, ако щете, защото в 11-те двубоя
между Лудогорец и Черно море, откакъв Лудогорец се влезе в А-група през 2011 година. Тимът има само... Поне от фенвете на Черно море, разбира се. Кишада не успя да намери Вандерсон. Топката бе отнета отново от Марк Клок, а след това Мехди Бурабия към Матиас Куриор. Лошо си поведе. Грешка на Марселиньо. Нищо интересно от него през второто полувреме. Няколко добри хрумвания през първата част. Той се позагуби обаче. Андреас Ванта Фланелка със сигурност ще липсва. Няма го човекът, който дава извеждащите пасове, прави опасните удари. Гради играта на Черно море. Но пък и тези, които в момента са на терена, са много опитни и са футболистите. Наред с Симеон Райков, който е играл за Левски. Юноша на сините Стефан Станчев. Буркарт. Полякът наляво към Райков. Прохаска го пресреща. Райков. Денойер, Минев. Опита да подаде на Цонев. Той като че ли получи неволен удар от страна на Паланко в лицето. Райков. Прохаска. Предугади намеренията на Райков, словашкия десен крайен защитник. Клок. Бурно атакуван от Цонев. Краев. Отнеха сините. Краев. В крайна сметка моряците овладяха. Клок. Куриор сбърка с паса си към Буркарт. Сега поляки. Жиньо и Хуан Варея с другите опции пред Спасов за трета смяна. Той вече извърши две. Стойчо Стоев чрез своите помощници още не посяга към пейката, на която са вратар Александър Любенов и Лиянов. Сега вече виждам, че Явор Вълчинов е в тренерската зона. Трета последна смяна ще извърши Никола Спасов. Хуан Варея, централният нападател, ще влезе в игра напред към Махмудов. Той успя да отклони към Боби Цонев. Загуби обаче Цонев. Стефан Станчев. Куриор. Куриор надиграва Минев. Чиф, Михаил Венков и Траян Траянов. Но при първа възможност Венков и Станчев се включват по двата фланга. Тогава Паланков стои близо до Траянов. Дал понять, что не стоит этого делать, никакого нарушения там не было. Полминуты примерно до конца на первого тайма. Полетевич сыграет с Гутером, конечно, Сампдори. Далее было два участия в Кубке УЕФА. В сезоне 8-9 годов были повержены Андорская Сан-Хулия и израильский Макаби из Нетаньи. Но затем Черноморье уступило Штутгарту. И в следующем сезоне победили Марик. Много матчей проходит в эти минуты. Обращу внимание на выступление обидчика жодинского торпеда, албанский клуб Кукеси. 0-0 пока после первого тайма. Ох, момент! Бангура не рискнул дать голкиперу, а выбил мяч в центр поля. Болгарская команда пошла в свою атаку, но здесь Васев не поверил, что пройдет перед... Цвету на свой оппонент. Да, една смяна се подготвя в отбора на Черно море. За нея след малко. Бенков. Пъшков. Станислав Генчев. Марк Лок за пореден път стъпила на месо. Тя да отнеме. Станислав Генчев. Кулибали взе високата топка. Христо Иванов, мисля, че е един от основните претенденти за...
огорчить Джановича. Не знаю, был это психологический ход Николы Спасова или нет. Момент был у нашей команды в любом случае. И Джановичу сейчас помог кто-то из защитников. Вот уважаемый Краев. Тук не се разбра какво искаше да направи Краев. Михаил Венков отляво. Сашо Александров го няма в зоната, а Емил Нино. Защото до момента, след близо половин час от началото на срещата, ми е трудно да се сетя за грешно отиграване от мароканеца. Сега Марк Фок от нея, Мехди Борабиян наляво, Матиаса Куриор на Черно море. Двама трима в противниковата половина. Те обаче не спират да пресират противниковите футболисти и да се стига до тези на Дяков. Още веднъж много, много лесно загуби топката Марселинио. Подаване към Матиаса Куриор пресет. Грешка и фактически фал, гарниран с жълт картон за Дани Кики. Имат нужда гостите да понакъсат играта. Връща в проблем, обаче в по-голяма степен като че ли за Лудогорец. Жълт картон за Жуниор Кишада за това, което стори. Днешната среща обаче не се представи добре. Сега поредно правил было у хозяев. Бешираев пытался пяткой пробросить мяч мимо Акулибали, а сейчас аут. Нужно поторопиться нашей команде. Еще 2,5 минуты она имеет на то, чтобы... Нарушение на Диеко срещу Марк Клок. Безупречен, когато трябва да отнема топките. Много ценен е в тази зона за Никола Спасов. Марк Клок продължава да владее. Сам си изработи положението, сам излезе на позиция и сам завърши атаката на Черно море. Сам Левски не е стартирал толкова лошо шампионата в първите три кръга. Две равенства и една загуба. Преди 58 години, три поредни. Не так, чтобы страшно и ужасно. Станчев. Паланков. Неговски отборник. Пашов се справя. Стефан Станчев с глава. Марк Клок. Безупречен, когато трябва да отнема топките. Много ценен е в тази зона за Никола Спасов. Марко. Треньорския щаб на Левски. Не казвам Стойчов той, защото Явор Валчинов и Елин Попозаков в момента ръководят гостите. Ох, тук някакви футболисти в синьо претендират, че са били ударени. Махмудов сега. Траян Траянов обаче овладява. Марк Клок. Наляво за Симеон Райков. Получава Райков центриране забавно. Белейт чисти с главата. Траянов и Жиньо. Португалец обаче бе доста неубедителен и бе сменен още на почивката. Днес отново промяна, като цяло достатъчно значима, защото... Развернулся, вошел в штрафную, Фатос, нет, на помощь пришел еще один полосатый и отобрал мяч. Быков столкнулся там с соперником, но тем не менее под номером 77 в игру вступил полузащитник Андреас Васев. Имя такое не совсем болгарское, а вот фамилия чисто. Размяна на грешни подавания пред централната трибуна на Тича. Не успя и Монзорол установи по-продължителен контрол върху топката. Райков отдясно. Куриор е преминал от лято, видяхте в първите срещи от 26-тия кръг.